Велинград, техникум, години в спомени. И един приятел верен, скромен и добър човек. Името му е Филип Медов, от село Рогач, човек с голямо сърце. Той е най-големият герой сред нас. Той ме научи на хляба цената да уважавам, да помагам на хората и в себе си скромността да запазя. Филип Медов е онзи човек с голямото име. Да, това е човекът, истинският герой на нашето време. И в трудния ми момент той ще ми каже: само напред, Сашо, само напред, братко. Думи, които ми дават сила, безгранична сила. Думи, които означават само едно: само напред, заради доброто. В името на добрия човек Филип Медов от село Рогач. Ако търсиш добротата в днешния този свят, няма да намериш големите думи и във фалшив завет. Срещни Филип Медов, просто добрият човек от Рогач, човека с голямото сърце. Той ще ти върне вярата назад. Той е приятелят, който вярва в теб повече от самия ти. И в очите му светлината на искреността ще видиш ти. И в трудния ми момент той ще ми каже: само напред, Сашо, само напред, братко. Думи, които ми дават сила, безгранична сила. Думи, които означават само едно: само напред, заради доброто. В името на добрия човек Филип Медов от село Рогач. Просто Филип Медов, приятелю. Доброто от сърце към сърце. Това е той. Това е човекът. И в труден ми момент той ще ми каже: само напред, Сашо, само напред, братко. Думи, които означават само едно: само едно. Заради теб, Филипе, просто добрия човек